Добър ден! Здравейте! Казвам се Ивайло Павлов Илиев. Като физическо лице, живущ в град София и управител на дружеството Метропол М, Метропол Пропъртис, Елина 63 и Рем Билдингс. Четиртях дружества са регистрирани в град София на улица Резбарска номер 25 и аз съм управител и в различна степен собственик или собственик посредством едно или друго дружество в тях. Моля това, което е запис, да бъде прието като обращение към обществото, към медиите, прокуратура, съд, Камара на частни съдебни изпълнители, настоящ президент, министър-председател, министър на вътрешните работи, а също и към госпожа Мая Манолова, омбудсман. Нека също да послужи и пред Висшия съдебен съвет, специализирано звено антикорупция или специализирана прокуратура. Повода да направя това заявление и този запис е невъзможността с никакви нормални действия да се спре безчинствата на частния съдебен изпълнител Стоян Якимов и участието на адвокатско дружество Токушев и съдружници, а също и Hypo Alpe Adria Leasing, заедно с нейните сегашни управители или нови собственици. Новите собственици са Heta Asset Management. Обстоятелствата са следните. По договор за заем, който имах сключен с Hypo Alpe Adria Leasing, дружеството ми Метропол М, на което аз съм управител и собственик, получи финансов заем в размер на 1 милион евро. За това нещо беше сключен в представителството на Hypo Alpe Adria Leasing в София договор за заем и заема беше отпуснат. За обезпечение на заема беше учредена ипотека на имоти собственост на дружеството ми на улица Резбарска номер 25, два поземлени имота с площ почти 5 декара. Представляват урегулирани поземлени имоти с разрешение за строителство с коефициент 3,5. Пазарна оценка на тези същите имоти и тогава и сега порядъка на 3 милиона евро. Същия договор за заем тогава подписах без съзнанието, че този договор е в нарушение на правилата, по които Hypo Alpe Adria Leasing отпускат заеми. Не съзнавах, че лизингова компания няма право да предоставя финансови заеми, а има право да предоставя само средства и техника на лизинг. По същия договор за заем дружеството ми изплащаше вноски, които покриваха лихвите по заема, които практически са се водили като лизингови вноски. Това ми стана известно преди не повече от 2 месеца. До тогава бях в съзнанието си, че всичко е абсолютно законно и редовно. 2010 година, поради невъзможност да върна заем получен от дружеството ми, от Union Bank, беше стартирана процедура по член 417 и обявени 2 заема, които ползвах от същата банка за предсрочно изискуеми. В закрити съдебни заседания са издадени изпълнителни листове и образувано изпълнително дело при частен съдебен изпълнител Ренета Милчева. Ще се върна на следващия етап към същата частна съдебна изпълнителка, откъдето тръгват и всички мои проблеми и митарства и до настоящия момент. Първо, по отношение на
това, което се е случило в този период 2010 година, ще бъде предмет на друго конкретно мое предаване, изказване и обяснение. В резюме, заповедното производство се използва само тогава, когато вземането е безспорно. Представените документи от Union Bank пред съда са били договорите ми за заем, които не представляват документ въз основа, на който може да бъде издадена заповед за изпълнение. Това всичкото стана известно на много по-късен етап. Вместо заявителя да е поискал от съда, заедно с подаването на заявлението, книжата по това закрито разпоредително заседание на съда да ми бъдат връчени от частен съдебен изпълнител и в нарушение на закона, съдът е издал заповеди за изпълнение и изпълнителни листове и не е издал необходимите книжа за връчване в заповедното производство. Това са отделни актове разпореждане и съответно съобщението за тяхните връчване. Вместо да спази предвиденото по закон, издадените актове да бъдат връчени от служител на съда през държавен съдебен изпълнител, съдът умишлено е допуснал взискателя по делото да си вземе изпълнителните листове, без те да са влезли в сила като основание за тяхното издаване, е влязло в сила решение на съда или разпореждането, с което е допуснато незабавното изпълнение, или признанието на длъжника, че ги дължи тези пари. Всичко това е извършено в нарушение. Изпълнителните листове са послужили за основание за образуване на изпълнително дело при частен съдебен изпълнител, без съда да е разпоредил това. Пропуснал е да издаде разпореждане, с което да окаже кой трябва да връчи книжата по заповедното производство. Държавен съдебен изпълнител или частен съдебен изпълнител. Частен съдебен изпълнител Ренета Милчева налага възбрани запори върху всички дялове, дружества и имоти, които притежавам, и ме довежда в невъзможност да извърша дори доброволно плащане. Поради тази причина и договора за заем, който имах сключен с Hypo Alpe Adria Leasing, беше предявен пред съда с благосклонното отношение на адвокатско дружество Токушев и съдружници. Това, което се е случило в съда, ме навежда на пълните ми основания за наличие на измама поради следното. Договора за заем е предоставен на адвокатско дружество Токушев и съдружници, заедно с анекса и заедно с подписаните 11 броя заповеди за изпълнение, издадени от мен и авалирани от мен и от дружествата ми. В нарушение на морала и етичния кодекс на адвоката, а може би и твърдо на закона, адвокатско дружество Токушев и съдружници предявява по 3 отделни дела искания за осъждане на дружеството ми и авалистите по издадените записи на заповед, като по основния дълг, който е в размер на 1 милион евро, след като бях подписал анекс за удължаване на срока с още 1 година, с нотариална заверка на подписите, е използван само самото споразумение в цялост, което е приложено по дело 12248, и съдията по делото Методи Шушков издава заповед за изпълнение и изпълнителен лист, без да се съобрази, че самото споразумение не представлява договор, а е допълнително споразумение, нищо че е с нотариална заверка на подпис. Това не доказва, че вземането е безспорно, а представлява една претенция. По същото време
дългът не е точно толкова, колкото е претендиран от моите взискатели. По друго дело, 12249 и 12240 и 50 са предявени само записи на заповеди, които са подписани от мен за гарантиране на самите плащания по лихвите, по договора за заем, и съдът по това същото дело издава заповед за изпълнение и изпълнителни листове. Изпълнителните листове са нищожни, тъй като са съставени в канцеларията на Hypo Alpe Adria Leasing и са подписани от мен еднократно на самото съставяне. Плюс това в тях има и конкретното изречение: неотменимо и безусловно се задължаваме срещу представяне на този запис на заповед да платим. А освен това е посочена и дата. На това основание така издадените записи на заповед представляват нищожен документ. Това е понятно на всеки един юрист и всяко едно адвокатско дружество. Във втората част ще продължа да излагам подробности по този казус.